Борите ли се с нарушен метаболизъм и инсулинова резистентност, постоянна умора, внезапни пристъпи на глад и упорити мазнини около корема, които не можете да премахнете? Тези симптоми не са просто ежедневно неудобство. Те са предупредителни сигнали за сериозен метаболитен дисбаланс, който с времето увеличава 3 пъти риска от диабет тип 2 и сърдечно-съдови заболявания. За щастие, природата ни предлага мощно решение. Това е берберинът, съставка от традиционната медицина, която има уникалната способност да активира АМПК ензима, метаболитния ключ в клетките. Клинични проучвания показват, че той нормализира кръвната захар и намалява холестерола с до 25%. Затова създадохме Берберин комплекс, прецизна формула, съчетаваща оптимални дози, 1000 мг берберин, качествена цейлонска канела и революционния биоперин, който подобрява усвояването с до 40%. Резултатите са забележителни. Стабилна кръвна захар, повишена енергия през целия ден и постепенно отслабване, особено в областта на корема. Представете си да се събуждате всяка сутрин с енергия, която не изчезва, и да виждате как упоритите килограми най-накрая се топят. Само 2 капсули Берберин комплекс дневно могат да променят вашето здраве и качество на живот. Натиснете на линка под видеото, за да научите повече за продукта и нашите намаления.